Здравейте на всички! Днескашният ден е много интересен и съм го избрал както първо да се направя на интересен, така и да ви призва към нещо, което засяга смятам много от нас, а именно внимаваме какво купуваме, каквото ни трябва и не трябва, и храните, които купуваме, нека ги изяждаме, не ги хвърляме, и нещата, които хвърляме, нека да ги хвърляме на местата, за които са предвидени. Особено пластмаси и разни други неща. Това е днескашният ден, както казах, е много интересен във Варна. Тук там се наблюдава един феномен, който така много не се вижда. Казва се бял пясък. Днеска е 16 февруари. 14 мина, бил на влюбените, днеска бил деня на загубените. И така, сега сме приказали, иска да вляза в морето, че нещо вземе ми става хладничко. Така, нека да видим. Ето, както виждате, не съм сам. Не съм само аз лудия. Има и други. Да. Вярвам, че момчетата от Мотоклуб Вокил също биха ме подкрепили. Това, което казвам. Ето е нашата лъва. Така. Става водата. Изкъпваме и не става. Така. Бива. Малко пари. Това е позора от мене. Пак казвам. Нека, което хапнем, си го хапнем, да не изхвърляме много храна. Тази, която изхвърляме, да я хвърляме където трябва. Важно е за всички нас.